Здравей, България! Млада родилка обвинява лекари в лекарска грешка и липса на адекватна грижа. Жената е загубила бебето си при раждането, а днес отправя предупреждение към всички бъдещи майки в Карлово. Богдана Георгиева е нейното име. Избрала е да роди в МБАЛ доктор Киро Попов в града, но за щастие, вместо да си тръгна от болницата с бебе в ръце, всичко завършва трагично. Жената обвинява за този фатален край на бебето именно лечебното заведение, както и взето грешно според нея решение от медиците. Получила е на свой ред от болницата обвинение, че, цитирам, не е напъвала достатъчно, което според медиците е било решаващо. Сега още за тази история, която Богдана разказа най-напред в социалните мрежи. От тук продължава Благой Бакриев. Благо, здравей! Здравейте от Карлово. 31-годишната жена, която претърпя тази трагедия, е приета в местната болница в АГЕ отделението на 10 май вечерта. Тя е приета по спешност заради преждевременно раждане. До мен сега е Богдана Георгиева. Здравейте! Според вас, защо и как се стигна до този фатален край? Според мен става въпрос за неправилно съобразяване на цялата ситуация, на осложненията, на които са настъпили. И смятам, че това можеше да бъде предотвратено, ако беше взето по-правилно решение. Ако беше преминато към секцио или ако не може да бъде извършено то тук, то да бъде транспортирана в Пловдив и да бъде извършено там. Защото детенцето си беше здраво, беше един износен плод и можеше в момента да си е тук с нас и да нямаше да има нужда да водим този разговор. Но смятам, че ако беше подходено по-внимателно към ситуацията и бяха съобразени всички фактори, нямаше да се стигне до тук. Кое наложи постъпването ви в отделението във въпросната вечер? Подготвителни контракции, които започнаха по-рано същия ден, с много малко разкритие, на значително малък интервал. И идеята да остана тук беше, че аз оставам за задържане. Затова ми беше поставена и система за задържане на плода, като никой от нас поне не е очаквал, че раждане може да започне същата тази вечер. Защо вече тази система не е успяла да спре достатъчните спазми на матката и да не се стигне до преждевременно раждане, не мога да кажа. Но според мен в момента, в който вече е имало индикации, че това ще се случи, при положение, че лекарите още при приемането вижда, че плода е разположен крашно седалищно, е можело да вземат различно решение. Какво беше решението, което взеха? Лекарката, която беше извикана по спешност, доктор Цвета Динева, тя е докарана тук с линейка, защото предполагам не може такова раждане да се извърши само от приемащия лекар. Когато тя дойде, каза, не, няма проблем, това дете ще успеем да го родим нормално. Няма нужда, нали, да се прибягва вече до секцио. И както аз влезнах в родилна зала, все още са системите, които са за задържане. Взимат решение да ми бият окситоцин, което пък е точно обратния медикамент, който цели да предизвика контракции, което е малко абсурдно, защото ти с часове наред си бил с банка за задържане и в следващия момент ти бият противовесното лекарство. И да очакват да имаш ефективни контракции и да напъваш ефективно при това положение на практика невъзможно. Смятате ли, че именно това решение на тази докторка е довела до този фатален край? Това ли смятате, че е грешката? Да. Наистина мисля, че това е проблема. Ако беше взето различно решение, ако се беше пристъпило към секцио, но наистина не зная доколко това отделение тук разполага с нещата. Хирурзи, разполага с анестезиолози, с неонатолози, защото още преди години то е трябвало да бъде затворено, понеже не отговаря на всички критерии. В позиция до Нова телевизия и до медиите, разпространена от ръководството на болницата, се твърди, искам да ви цитирам, че въпреки молбите и призивите на медицинския екип, вие не сте съдействала в процеса на раждането. Не сте била достатъчно активна, т.е. вие не сте напъвала. Бог ми е свидетел, че направих всичко по силите си да напъвам. Другият въпрос е доколко можеш да имаш ефективни контракции, след като си бил на лекарства за задържане, буквално до влизането в родилна зала. И според мен единствената причина лекарите да намират грешка в себе си да е мен и това, че аз не напъвам ефективно, е
почти измиване на ръцете и прехвърляне на отговорността, която те трябва да носят на някой друг. В крайна сметка, ако жените разчитаха единствено на собствените си напъни за това да се роди едно живо детенце, никой нямаше да търси болнична помощ. Щяхме да си раждаме вкъщи, като преди векове, и да се надяваме детето да е обърнато правилно или да се надяваме контракциите ни да са достатъчно ефективни. И според мен не само аз, а която и майка да й кажат: вината е твоя, защото ти не можеш да напъваш. Това е изключително болезнено. Поискахте ли раждането да бъде извършено чрез секцио и имаше ли във въпросната вечер дежурен хирург, анестезиолог на смяна в АГ отделението на болницата? Не мога да кажа дали е имало на смяна такива специалисти, не мога да кажа дали те разполагат с такива специалисти, не е нещо, което знам и ми е било обяснено. Когато единствено попитах приемащия лекар не трябва ли да се извърши секцио, понеже знам, че с такова прилежание на плода това е практиката, той каза: има си лекари, които ще преценят това нещо. И след това вече пристигна доктор Динева, те казаха, че са извикали по спешност. Не зная тя дали е само акушер-гинеколог или е и хирург, дали има такава специалност. Не съм убедена, това е вече въпрос, на който тя може да отговори. И дали в отделението има по принцип на щат хирурзи, анестезиолози, защото те дори да имат един, той не може да е на разположение 24/7. Аз знам, че тук по принцип персонала си е доста претоварен, че работят много често без никаква почивка. Не знам вече дали са освен претоварени и адекватно заплатени. Не зная дали една от причините не е била, че не са можели или не са имали желание толкова рано сутринта да съберат екип. Не зная защо беше взето решение да не бъдат транспортирани в друга болница, където екипи има денонощно и разполагат с такива през цялото време. Има ли възможност веднага да бъдете транспортирани още при приема си тук? Да. Да, имало е възможност, но дори да не бъда транспортирана, мисля, че ако ние бяхме взели решение да не остана тук, дори с контракциите, които имах, щяхме да имаме достатъчно време да стигнем до друга болница. Казвате, че това е прокълнато отделение. Твърдите, че има и други случаи, подобни на вашите? Лично аз знам само за един такъв случай. Не знам в отрязъка между този, за който аз съм информирана, и между моя, дали няма и други случаи. Конкретният случай, за който аз говоря, е на моя близка, която преди 3 години, когато аз раждаш първото си детенце, тя влезна в това отделение с нормално, по време на термин, детенцето си беше нормално разположено, но в нейния случай се взима решение да се направи форцепс, което води до огромен кръвоизлив. Детенцето, слава Богу, е живо, до ден днешен си е добре, но губят майката заради причинения кръвоизлив, който после не може да бъде спрян, въпреки че жената последствие е транспортирана в Пловдив. И тя почива пак заради грешка, която е допусната в това отделение. Гинекологът, който проследи вашата бременност, а и личният ви лекар, установиха ли нещо съмнително и наредно по време на самата бременност с развитието на плода? Не, това е най-болезненият момент, че детенцето до последно си беше абсолютно живичко, здравичко, в норми, нямаше абсолютно никакви отклонения. Ние сме си правили всички изследвания, които се правят по време. Кого ви нямате сега и ще потърсите ли правата си по съдебен път? До някъде, колкото и да ми се иска, не мога да спра да обвинявам малко и себе си. Затова основно, че допуснах да остана тук, за това, че взех решение да остана тук, за напъването не се обвинявам. Честно казано, това не мога да си го сложа като грях на душата, защото знам, че съм направила всичко възможно това детенце да излезе на време живичко. Тук е мястото да кажем, че екипа ни е успя все пак по телефона да се свърже с доктор Цвета Динева. Единственото, което тя заяви, е, цитирам: пожелавам ви хубав ден, не коментирам. А в позиция до медиите от болницата твърдят, че ръководството на здравното заведение е започнало вътрешна проверка по случая. Лекарите са констатирали, че наистина е започнало преждевременно раждане. Веднага е започнала медикаментозна терапия с цел задържане на плода и предотвратяване на преждевременно раждане. Терапията обаче е била без особен ефект. Ако се установи, че в случая има нарушение, допуснато от лекарите, ще има и наказание. Се казва, ето, в тази официална позиция, изпратена и до екипа ни, и до останалите медии тук от болницата в Карлово. Това е за сега по този случай. Благодаря ти, Благой Бекриев от Карлово.